Преди да започнем с днешния епизод, искам да ви помоля да слезете долу при лайк бутона и да го приплеснете със силно положение и така. Да се чуе, тежка приплесквация. Също може да направите и на камбанката, която се намира до subscribe бутона. Хаштаг приплеснете камбанката и лайк бутона. Тук има някаква мотеретка и така ще направим штуинг. О! Интересно. Какво подявате? Но сега мисля, че е време да се мятаме долу, защото количеството ни дойде. И така ще засилим. Твори парашютнята. Ой! Ой, помпакус! Вижте на колко малко кръв останахме, направо наистина. Това е стълб, това е стълб, не закачай стълба. Ле-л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 е. Тук се случат някакви лудници, време е да скачаме. Добре, за малко да се разбием. Ще пробваме да скочим и тук през тези дърве. Айде! Тук ще дойдем сега при Дон гангстерионетата. Изроди! А не, всъщност, почакай, това не е господин Хосе, това е господин Кюнец. Ела, така е печка. Ти по мен ли ще стреляш, бе, изру? Не, сега ще видиш, 1300 коня в лицето ти. О, приплесни се там на балконецът. Двойна приплесквация, приплесни се в две врати едновременно. Ей, ти едно шалче да се криеш. Влязохме в на някой хол. Е, това е, да си приплеснат в туалетна. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както виждате, в момента сме тук в дълбокото гето и сме тук да направим някой друг скамазия и да спечелим някой друг лев. Защото днес искам да си купя една от най-яките коли в играта. Верете ми, тази кола наистина е брутална. Но сега ще ви оставя, както казах, ще свърши някоя друга скамазия и след малко ще се видим в офиснята, за да продължим. Бум! Разбира се, шегувам се, тук сме за да приплескаме хлебарки, както може да видите там. Тази кола беше пълна с хлебарки. Знаете как действат хлебарките, майка? Какво подявате беше това? Вау! Видяхте ли го, той просто се левитираше, човека. Някакво да стане просто. Това е моят диван, тук има хлебарки, чум! Добре, вече със сигурност няма хлебарки. И за всеки случай ще направим и така. И ще направим така. A few moments later. Окей, паркираме се ето тук. Но на кого му пука за тази кола? Даже ще я постреляме малко и така. Пострешим още някои неща. И сега нека се впуснем в нашите офисня. Но при това, както виждате, имам експлозивен снайпер и ще трябва да приплеснем един скамаз ето. Както виждате, той е до стената и сега ще го направим да направи 5000 салта. Бум! Всъщност сега, като се замисля, можеше да влезем от там, където паркирахме колата със силно положение, но проблеми няма. Все пак сме си в офиса сега. Лескамаз! Здравей! There's the boss. Точно така ще уважава шефа си. Изрод нещастен. Така! Тук случват някакви неща на телевизора. Добре, нека вземем дистанционното, защото тук се случат някакви лудници. Какво се случи тук, майк? Какви са те лудници? Какви са те детски? Но сега вече сме си в офиса както трябва. Нека дойдем место тук и да седем на шефското място. Защото сега ще поръчаме нещо изключително интересно. Оп! Си изванем пиштаки са и така на масата. За втори път се убеждавам в това, че не може да си поръчаме неща, изобщо не може да си отваряме телефона, кога сме седнали на маса. Затова нека цъкнем тук и да цъкнем на Legendary Motorsport, защото тук има една нова колица. Точно така, тя си казва Coil Cyclone и струва 1 900 000 долара. Нещата в тази игра стават се по-скъпи и по-скъпи. Всичко се дига цената, но нека я закупим. Това трябва да репрезентира хрватската хиперкола Rimac Concept One. Но, нека изберем в зелено, естествено, защото зеленото е най-якият цвят в тази игра. И ще поръчаме къде може би е в офис 1. Не, тук трябва да заместим разни неща, някъде имаме ли свободно място, майка? Добре, пратихме я и аз не знам къде, но нямаме никакво свободно място в офиса, което между другото не е много добре. Трябва да разчистим малко бокуците, като има доста трошляци, които не заслужават да са в нашия гараж. Освен това ми трябва пари, защото погледнете горе дясно, тежко сме разорени. Но сега, нека излезем навън и да посрещнем нашето ново количе. Скръц, скръц, скръц! Ето ни тук на покрива и сега мисля, че ще можем да си поръчаме едно хеликоптерионе. Нека видим дали се получават така нещата, както искам.
Та, мисля, че трябваше да цъкна ето тук на SecuroSurf, да се регистрираме като CEO, всички тези неща и след това може да си поръчаме един хеликоптер, който беше свръх ефтин. Май. Нека видим дали е така всъщност. CEO Vehicles и 25 000. Това не е никак ефтино между другото. Но в момента имаме този невероятен снайпер и се чудя дали може да припръцнем нещо с него. Та, нека се опитаме да се качим ето горе така. Штрак! Скамазно и хеликоптера е долу. Сериозно ли? Защо скачих на този хелипад? При условие, че хеликоптерът ми ще бъде доставен долу. Та, нека се пръваме снайпираме една кола. Бум! О май гад! Това е зверския снайпер между другото. И има цели 4 патрона, с които може да взривим почти всичко. Найс! Но сега мисля, че е време да се мятаме долу, защото количеството ни дойде. И така ще засилим. Твори парашютнята. Ой! Ой, помпакус! Айде, приплеснахме се със силно положение. Но, ето го нашия хеликоптер. Вижте не колко малко кръв останахме. Направо наистина. Нека скачим в него. Добре, не знам какво се случи при малко. Някакви багерионите има, някакви багерионите се случват, но между другото, особеното при този хеликоптер е, че неговите прозорци са затъмнени. И сега, нека направим една кратка рекламна пауза, за да открия къде ми отиде новото количе. И освен това ще трябва да избягаме от полицията с силно положение. Откровенно се надявам да е в ето този гараж тук, защото иначе ще се случат лоши неща. Да, пилотирането е малко трудно, особено в такива тесни пространства. Това е стълб, не закачай стълба. Тук се случват някакви лудници, време е да скачаме. Добре, за малко да се разбием. Не! Винаги забравям за смъртоносната сила на тези перки и се случват някакви пардежи свински просто. Поне спална сравнително близо до гаража. И, както казах, надявам се, количеството ни да е в този гараж. Нямам идея какъв е адрес на този гараж. Наскоро го смених за някой друг гараж, защото ми хареса локацията. Но нека видим дали има някой тук. Тук е, нашият Rimac Concept One е тук. Леле, това е почти едно към едно. Има съвсем малко неща, които се различават. Ето тук тази линия, по принцип, продължава до задна. Какво ви обяснявам, може да напишете в Google Rimac Concept One и ще ви излязат 1000 снимки на този прекрасен електрически автомобил. Ако не се бъркам, това нещо има близо 1300 конски сили и е най-бързо ускоряваща кола в света. Мисля, че ускорява от 0 до 100 за 2,2 или 2,3 секунди. Нямам идея, но... Чуйте! Не се чува нищо! Това нещо е брутално. И е сравнително бързо между другото. Уау. Няма идея дали това нещо ще може да се подобрява кой знае колко. Но ще опитаме. Сега нека изпревариме тези плебове тук. О не, това нещо наистина ускорява супер бързо. Още е в фабрична форма. Това сигурно е една от най-бързите фабрични коли в играта. Да нека дойдем с тук. И да си къстамайзнем нашият Coil Cyclone. Или Rimac Concept One. Добре. Да започваме с поправката. $100! Изгруд нещастен. Кое му щупих? Не знам, може би защото ударих онази ограда пре малко, нямам идея. Но нека сложим спирачки. Ще спестим малко пари от арморня, тъй като това са 50 000 и не мисля, че имаме нужда от арморня. Ще видим какви предни брони имаме тук. Та имаме някакви карбонови сплитерионета, които между другото изглеждат доста найс. Въпросът е, искаме ли карбон или искаме нещо черно. Но нека оставим тази опция за след малко. Та, engine. Може да апгрейдим двигателя за 33 000. Окей, okay, навицам. Даже имаме някакви дизайни. Това е интересен дизайн. Между другото, предницата прилича малко на корвет с тези фарове. Но пак си сравнително близки до тези на Concept One. Та, имаме някакви състезателни линии. Може би ще изглеждат яко, ако сменим цвета. Но този цвят изглежда брутално. Та сега, нека променим табелата, да сложим една съкъмъза табела, както се трябва. И да видим какво може да пребои да се. Може да смени втория цвят.
Въпреки че това... А, не. Това по този начин не изглежда кой знае колко добре самата кола. Въпреки че, не знам. Има си своя чара. Въпросът ми е в момента, имаме ли сайдскъртове? Имаме сайдскъртове и то сравнително яки. Между другото, ето тези сякаш ми харесват. Имаме и тези, които се вдигат по-към задницата. Интересно. Нека сложим ето тези сякаш. Да, тези ми харесват. 10 000! Леле, мале, всичко е толкова скъпо. Та имаме спойлерняки си. Видим какви спойлери имаме. О, това между другото е як спойлер. Харесва ми. О, това е една гигантска пейка между другото. Та, с кой спойлер? Кой спойлер да изберем? Гигантската пейка или ето този? Сякаш съм взето този. Харесва ми определено. Нека изберем карбоновата версия. И да видим какво друго имаме. Имаме окачване. Естествено ще сложим окачване. Може да променим джантите между другото. Видим какви спортни джанти има примерно. Има ли нещо, което ще отива на този раймак? Примерно нещо от сорта? Изглеждат интересно. Но сякаш искам да махна възможно най-много хром от колата. Тък не мисля, че отива. Но... Ма интересни джанти. Нека отидем на хай-енд, защото тук също може да има някои интересни. Те между другото са яки. И са карбонови. Може да направим всичко карбоново. Тези изглеждат доста добре на тази кола. Има джанти, които наистина изглеждат добре на тази кола. Включително и ето тези. Знаете ли какво? Нека изберем тези карбон, солар, штуйни. Да, това са джантите, нека никакви други опции имаме. Може да задъмним стъклата. Да, нека им сложим Stage at No Smoke. Нека сложим това възможно електро затъмняване. И... Сериозно, това ли са всички опции? Добре, тук със сигурност трябва да направим нещо за предната броня. Мисля да сложа този карбоновият сплитър. Мисля, че изглежда яко. Но пак, сайдскъртовете ни не са карбонови. И се чудя. Карбон или не карбон? Но пак имаме карбонови джанти. Нека изберем не карбоновата версия. Смятам, че тя изглежда малко по-добре. И да ви какви цветове може да сложим на този раймак. Въпреки, че това зелено, електрическото зелено изглежда бруталистично просто. Но... трябва да видим какви други опции имаме. Леле, вижте колко яко изглежда в черно. Черно, а. Черното изглежда доста яко между другото. Някакво да се лъжим просто. Или някакво тъмно-сиво. Тъмно-сивото също е бруталистично. Нека видим какви матови цветове имаме всъщност. Има ли някакво интересно матово? Бялото матово е next level. Всеки един от тук, що изброените цветове, изглежда брутално на тази кола. Но сякаш съм за черно. Знаете ли какво? Нека направим черна тази кола. Нека изберем това сиво, наречено графайт, тъй като той има малко повече металически блясък в него. И ще изберем именно него. Та, това са нашите избори. Сега нека видим втория цвят. Това дали не изглежда яко? Дори ни боядисва спирачките. Вау! Добре, това е много найс опция. И тук що се сетих за нещо. Ако се върнем тук на сайдскъртовете, мисля, че имаме карбонова опция. Да, имаме карбонова опция. Да може да сложим ето тези карбоновите штонговици така. И да се върнем на броните и да сложим карбоновият сплитър. И по този начин ще може да направим нещо уникално. Подойдем ето тук на металик. Така давате пари на вятъра. Защо го направих при условие, че тази опция е заключена? Вау! Може ли да сменим просто цвета на това с нещо друго? Примерно, не знам, може би червено? Червеното не изглежда зле в интерес на истината. И си отива с емблемата. Мисля, че вторият цвят ще бъде продиктуван от дизайна, на който се спрем. Но това тук не е никак лош цветова комбинация, според мен. Та, нека видим отново какви дизайни имаме. Ако дадем тук на ливари. Имаме тези черти, които не съм и кой знае какъв фен. Имаме тези двойните черти, които отново не мисля, че са с тази кола точно. Имаме тези... това между другото изглежда найс. Това ми харесва. Това определено изглежда доста по-найс. И естествено имаме някакви други допълнителни дизайни. Нека направим един експеримент, ще сложим това сърф синьо. И ще се опитваме да боядисаме долната част на колата
В абсолютно същото синьо. Ако естествено го имаме в игра. Ако не ще трябва да спрем на бяло и няма да съм много, много доволен. Има и яки цветове, които може да използваме вместо синьото. Ето това мозка в яло изглежда брутално, смятам. Това ще е цветова комбинация подобна на онзи ягуар, който направихме преди време, така да е Оцелот. Който тогава беше най-скъпата кола в играта, вече не е. А, ето. Имаме подобно синьо. Сърф синьо. Яка цветова комбинация ли е това? Нямам идея, честно казано. Искам да има хед тези двата цвята отключени, но понеже играта е бъгава, не ми позволява да си отключа тези два цвята. Понеже джумпвете са бъгнати. Но се чудя за втория цвят. Нека изберем ето това, Midnight Purple, че и ще махнем дизайна. Да, ще трябва да махнем дизайна или може да сложим някакви допълнителни черти. Примерно ето тези. Това не изглежда много зле в интерес на истината. Това мисля, че са всичките ни подобрения. Не, преди да съм приключил. Може да... Не. Това със сигурност не са ни всичките подобрения. Има някои неща, които може да направим. Като например да променим цветът на джантите. Имаме ли такова Midnight Purple, че? Ако имаме, това ще е много интересна цветова комбинация. Но съвсем забравих, че може да променяме и цвета на джантите, затова нека ги направим в бяло, примерно. Не мисля, че бялото е много, много найс. Предпочитам фабричното сиво. Или да ги направим в черно. В черно изглежда твърде стелти. Може да използваме това сиво всъщност. Да, нека използваме това сиво. И не, примерно, как ще изглеждат с някакъв дизайн. В интересните не изглеждат зле така губите. Но нещо не ми харесват. Не ме грабват просто. Та, това мисля, че ще са всичките визуални подобрения по тази кола. О не, забравихме нещо изключително важно. Можем да си променяме цветът на интериора. И това между другото е къстъм интериор за тази кола, което е рядкост в GTA. Но нека използваме същия цвят, който използвахме на долната част и включително на спирачките. Ето това Midnight Purple Штойнгенионе. О да, това си подхожда. Това е много, много яка спецификация между другото. Използвахме доста тъмни цветове при тази кола, но мисля, че се получава. Мисля, че изглежда яко. Нямаме опция за ауспуха, който между другото съм сигурен, че не е ауспух тук, тъй като, както казах, колата е електрическа. Тук най-вероятно има някакъв охладител за самите батерии, който изважда горещият въздух. Но смятам, че направихме наистина една уникална кола. И сега, когато апгрейднахме всичко, нека излезем навън и да я покараме. О, вижте чудовището. Изглежда брутално. Но нещо, което не ми харесва е колко вдигната е тази кола. Тя трябва да бъде снижена, затова сега ще направим нашия глич набързо. Виждате, успяхме да снижим предницата, сега ще свалим и с тази страна. И ще се опитаме да свалим малко задницата. Не! Чисто новата ми кола! Каква е тая ограда, ме майка? Изродска ограда, нещастна. Е, сега ще ти метнем една бомбия и така. И ще видиш ти. Ле, как ни отрас гадния сплитър. Мислех си, че просто ще може да минем над нея. Чао, ограда. И тя даже не помръдна. Но, нека се опитаме. What? Това нещо е толкова ниско, че дори блъскаме бордюрите. Виждате, в момента съм задържал ръчната и може да въртим предните си гуми, независимо от задните. Това е много, много интересно между другото. Да нека видим колко бърза е тази кола всъщност, тъй като същинският Rimac Concept One е с динамично 4x4. Мога да кажа, че тази кола е супер бърза и заюва сякаш не от този свят. Въпреки, че премалко чупихме малко окачването, за да направим толкова ниска. Чувате се някакви дрънкенионета. Това са ни пружините, течките пружини дрънкет. Пърдежи свински се случват. Но това нещо ускоря сякаш не от този свят. И нека видим как е интериора. Имаме оборотомер, който стига до 8000 оборота. Интересно. Но даде малко енчилада на тази кола, какво ще кажете? Какво се случи, бе? Защо колата ми изведнъж е толкова надрана? Не ми казвайте, че това е от гадната града. Не.
Вау! 9! Но реш, трябва да си оправим колата са малко, но преди това, нека отворим всички врати. Сериозно? Само двете странични врати ли се отварят? Затова ли дадах 2 милиона? Не може ли да си отворим поне задния капак да видим какви батерии там в електромоторчета има, щонговици? На колата смятам, че изглежда брутално. Вижте колко е бърза просто. Оп, тук ще откинахме противопожарния хидрант и така силно положение. И освен това, колата се управлява супер яко. Вижте колко лесни дрифтове може да вкараме тук там е. Ооо, изроде! Какво правиш ти? Нещо сник! Не така, да го разпуцаме. Тома сега ще бягаме от полицията. Не знам дали тази кола става за runaway колица. Добре, не мисля, че най-умното нещо в света е да се хвърлиш към кола, която идва към теб, но има хора, които мислят така. И тук що ги сгазихме. Но тук има някаква мотаретка и така ще направим штоинг. О! О! Това беше най-MLG изпълнението някога. Това пичага има нужда от награда. Добре, пазете се, пазете се. Преминавам. О, тук има хот-догета. Айде, откинаме чадърите, стана някаква лудница, просто така пърдеш. Не мисля, че това тук е най-якото място, където да караме с 300, да? Ще направим един дрифтерион елегантен. Който естествено не се получи елегантен. Но трябва да избегаме от полицията и да поправим това нещо. Не, не паде в водата! Как паднахме? Как паднахме в водата? Сега ни удари тока на всичкото отгоре. Чувахте ли това? Бзиткане преди малко. Да, това е бзиткане. Бз. Штонг. Как трябва да изляза от тук? Не искам да си хвърлям водата, игра. Дълно се, ще сега ще си го изкарам на вас. Как може да стоите тук така камазно? Бум! Айде във водата. Набързо. Укъпете се. Нека да бързо си обадим на Морс Мючел, за да си вземем невероятната електрическа кола обратно. 20 000 за да си върнем колата. Какво става тук, Майк? Нали трябва да сте застрахователен държист? Стана инцидент просто. Отказаха ми електрическите спирачки и паднах в водицата. Като малка крава се изкъпахме. Но къде ни е колата? Майко мила, сериозно ли колата ни е чак там? Нека вземе тоя корвет. И да отидем набърз до там. Добре, тук исках да се получи нещо яко, но не се получи нещо много яко. Ще пробваме да скочим и тук през тези дърве. Айде! Ние станахме на дърве. Та сега, нещо, което искам да изтествам с тази кола е дали може да правим донати. Тъй като това има динамично 4x4, т.е. всеки един от 4-те мотора разположение. Естествено на 4-те колела може да получава различна мощност. И по този начин би трябвало да може да правим някакви брутални донати, но явно това не става в тази игра. Но пък може да правим и яки дрифтове, така че не може да се оплачим. Тук ще дойдем сега при Дон Гангстерионетата. Изроди! О! Всичките мексиканоси не почнаха сега. Трябва да ги приплеснем просто, някак майка. А не, всъщност, почакай, това не е господин Хосе, това е господин Кюнец. Ела, така е печка. Ти по мен ли ще стреляш, бе, изру? О, бялото G. Окей, приплескаме ги със силно положение. Тук се търка на тежки гангстери, но не да навсякъде. Кво се случи тук, е майка? Видяхте ли колата отстрани? Не сега ще видиш, 1300 коня в лицето ти. О, приплесни се там на балконеца, да. Ти ще същия, между другото. О! Двойна приплесквация. Приплесни се в две врати едновременно. Виждате, колата. Вижте вратата на колата и ето тази штоинговица тук. Сега ще го направим на каймица и така. Штоинг? Да си знаеш, майк. Днес ще метим една бомбичка и така. Да си знаеш. Ей, ти едно шалче да се криеш. И мисля, че е време да я напустим. И между другото напускането не е никак трудно с тази кола. Останахме без врати, без работи. Штоинговиците са истински.
Добре, може да погледнем какво има отдолу на колата. Това плоското между другото трябва да са батерии. Какво се случи? Вижте тази врата. Или ограда ли, нямам идея какво е. Буквално стана някаква лудница с нея. Тук е диван или ай майка? Това на някой хола, влязохме в на някой хола, тук има дивани и работи. Колата ни е достатъчно подрушена да дойде, моментът на истината. Определено тази кола гърми. Пърдежи някакви просто, някакви лудници се случват. Нека се обадим на морската отново и да си вземем колището. Окей. Okay. Какви сте хеликоптери, дед прелетат тук, е, майка, аз позволявал ли съм? Бум! Ето така снайпера хеликоптер. И ето така снайпера бензиностанция. Е, майко! Лудници някакви, гърмежи свински. То пичага си стоеш така просто и казва. Но, fuck this! Спри! Салто морталета. Той снайпер е най-великото нещо в тази игра, просто вижте какво става. Някакви мелета. Лудници. Това не знам, що не го взриви, обаче имам други припръцкващи неща за теб. Е така, да си знай. Нали спомняте нашите приятели е тук в тези туалетни тук? Мисля, че сега ще ги накараме да изпитат 1300 конски сили. Е, сега влизаш в туалетната. Е, това е, да си приплеснат в туалетна. Майка. Сега ще висиш там. Ще вземем пачката, $15, кой ти ги да? Направихме супер много хаос в този епизод. Но, дами и господа, това ми ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Ако той ви е харесал, искам да вземете една така бомбичка, да я метнете по лайк бутона, е така, да гръмне. Ако искате още GTA, гръмнете лайк бутона и с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!